здравейте, твичери! Сега ще видим коя риба ще изяде най-много рибки. Тура, баса или щуката? Сега всеки от вас ще изтегли едно лище. Крис, Дакта или Марто? Да не ви обърках, бе! Дакта, Крис или Марто? Всеки ще изтегли по един лист и ще му се падне една риба. Ако неговата риба изяде най-много рибки, печели въдица. Втория, който... Не знаехте, нали? На втория рибката, която изяде, печели воблер. Пускаме 30 риби, хора. И ако първата риба, примерно, изяде 20 риби, ако изяде костура, този печели въдица Invict 2. Ако следващата риба изяде, примерно, 7-8, печели този воблер на Джакал, а другата, последния, има утешителна наградка. Nord Stream клатушка. Така, ясни ли са правилата, пичо? Да. Айде, идвайте сега, тегли. Кой ще тегли първи? Теглиш си лищ и го показваш пред камерата. Опа, бас ме, че бас, аз съм штука. Май баса ми е най... А? Кой? Я, дай ти. Дакта е штука, Марто е костур, Крис е бас. Пишете долу в коментарите кой има най-голям шанс да вземе въдицата и да почваме да пускаме. Ще пускаме по 5 рибки, така че да може да ги преброиме, хора. Е, бас. Марто има шанс помежду другото. Сега ще видиме, да не гадаеме, ми да пускаме рибките, хора. Сега пускаме. Деве, те всички са готови. На това е най-обучен баса, бе. Всеки да си брои. Вижу как гледа. Баса вижу на това гледа. Гледа. Крис, отиваш на въдица. Той е гледа на въдица Invict. Той е кривоглед като джърка на капацитета, след ми даде. Бах ти изрода. Това е, защото съм го засекал и му съм изкривил окото, виж. Това случивка тук не я не бие, бе. Штуката. Тя доминира, бе. Туката на даката е out of control. Къде е штуката? Така! Реши, я ти каша рана, беля ще изяде повече. А, ева, ева тук. Штуката е out of control. Тя седи с гръб, бата. Кое, кое? Штуката седи с гръб. Игнорира го. Тя е над тещата. Е, не се подиграеш тук. Виж баса ми го брак. Ти утре си слънчевката, ще изкърти положението. Човек, да ти кажа честно, и костура е сериозно в играта. Нищо, че е малък. Пускаме 7 рибки. Не една по една, пускам 3. Нали сте 3, ма? Пускам 3. Айде. Олвин. Дай да видим кой. Една за баса. Не, баса нищо не е взел. Нищо не е взел. Оп, костура, оп, костура, оп. Едно за Марто. Бройте за Марто едно. Едно за мен е штуката, там има една. Се а, штуката се наостри, глед штуката. Дака следи си риба. Оооо, хит за штуката. Хит за штуката, браво, бе. Къде ти е третата? Не верах, че штуката ще копаре. Чакай, бе, третата избяга, брат. Третата избяга. Значи... Едно. Не, слушайте, бе, първите две баса ги изяде за нормативи, брат, не бе, кой си дори, бе, бот? Костура изяде една, штуката изяде една брутално, баса изяде ли или се опита да изяде? Сигурен ли си? Не, избяга ли, бе? Добре. Мишо, едно на едно. Сляп камън и вата, не знам как бас ми палираш. Штуката, какво е взела? Половин кило камъняк отдолу. Добре, момчета, пускам още 3 риби. Дръж, те тук как рова. Къци ли си, кой си? Не стегнем карта, късмета. Да не има лъжа, да не има измама. Ти ми посна някакъв усъкътен бас, който не може. Как, глей са, глей ще наваксаш, бе, има още 30 риби. Пускам. Хоп! Крис победа! Штуката се е право, бе! Штуката се е момче! А, това е уна от милия път, значи аре, баса... Задействай се, ключа Марто, на ще вземеш клатушка. Нищо, ще ти дам тая, де ти е да ми вик. Чакай, шарана, бате, гледай. Шарана, какво? Изяде ли? Не, ама я гризна. Опита ли се? Да, идва в опасната зона. Костура. Не, чакай, костура го взе. Штуката я взема. Даката избива, бате. Штуката. Има едно на едно. Баса изяде две, бе. Баса изяде две наведнъж, бе. Баса е светкавичен, бомче. Изобщо не знаеш за какво. Две наведнъж, бе. Сега ще видиш. Значи, штуката и се поду корема. Да. Чайте да не притесниме тук участниците в състезанието.
костура май е... и две. Ама аз ти предлагам това да е средно последновата и каквото стане. Що бе? Е, ти, тия 30 риби, те ще умрат рибите. Е, не, какво ще умрат рибите? Ти виж на баса корема е празен бе, брат. Тук пускам, има още 3 риби. Казал съм 30 риби. 3 риби ли има? Да, ама пусни ги с водата, ама ти не лошо сипваш, сипи ги нека да се раздвижат, ти му ги слагаш в устата. Да, море си па там малко, да. Пускай, пускай. Не, там, не там. Той ги пуска пред баса, си ги пуска. Не ги пускай пред баса, бот. Е, той ме следва, виж какво прави. Там отзад при мехурчето ги пусни, имат време с това. Да, ще има. Няма да имат време. Е, той чака копалето. Е, какво чака? Оп! Добре, баса за баса един. Баса две. Две. Той няма място за третна, брат. Оп, костура. Оп, костура. Костура. Штука. О, избегай една, не се бри. От устата на баса, бе. Зесия. 3-3-4, ама 3-3-4. Поснали 6 риби. Как 6 риби, бе, човек? Не сме поснали 6, много поснахме. 9-3. Точно така. Баса за сега води, нали? Чакайте малко да преглътна. Штуката и се наду корема. Штуката е в летарге, тя няма да парне повече. Нали? Да. В смисъл, и аз това мисля, че това беше, да. Не бе, стойте, чакайте малко, стойте. Штукарите въртат капота, защото штуката като се наяде хора и след това на ятър си може и 3 дена изобщо да наяде. Докато баса, виждате, повръща, но зима. И костура не е по-малко хищен, има и преди, че костура е по-малко от да, това. Крис, отиваш към бъде. Пускай по 3 рибки. Имаш и кепче, бе. Какво кепче, бе? Да, я ще ти хвана. Ето, 3 рибки. Три рибки. От такива скари, не може ли да намериш? Е, малки. Ай, обаче този път аз ще ги пускам. Аре, пускай ги ти. Аре, Дон Марто, пускай ги. Иди, има къва бълка да видиш. Ама не топи това водата, брат, ще оплаши рибите. Не ще го оплаши, не да я топиш. Пускай ги горе, пускам штуката. Стига не си ми, не ги пуши. Стига пуши рибите, гляй се, пускай. Давай последната партида и приключваме. Чай малко да поемат въздух. Колко е сега, бе? Баса е истински звяр. Това не беше честно, бе. Трябваше да го направим по друг начин. Не, ме, честно. Трябваше да ги пускаме, така се раздвижат, да се скрият, да имат време да ми дадат. Да, ама то нямат. Те ще реагират. Пред умиране. Ще го презобиш. Няма да го презобим. Екстремо. Пускаме последни 3 хора и да видим кой наистина печели. Задави се. Баса може да изяде още 20. Браво, Крис, напред си. Штуката се препарира и не... А тръгна много стръбно, брат. Тя се наяде, стига. Тръгна ударно. Какво преживят? Той не мога фане рибите, брат. Плаши рибите. Кое е плаша, виж как се е настървил кучето мръсно. Плаши штуката. Никъде ги сипва при штуката. Пускай ги при надаката. Това е най-честното. Махни то, стига. Чакай. О, баса засече. Баса една. Баса е безкомпромисен. Костура и той. Оп, още една аута. Оп, костура една, костура една. Добре, гледай, та отива при штуката, штуката се наостри. Хит, момче, хит. Хит. Това беше добро, да. Е така честно, бат, да имат време да се раздвижат, не му ги сипеш на той, изроти той да изяде всичко, бат. Добре, какъв е резултат? 3 на 5 на 6. А, да, 5 за костура и 6 за баса. Пускай да. Още 3 да видим. Изчакай малко да се надкол. Стой. Ама 5 минути почивка. Последна. Почивка, да, малко почивка. Дайте да направим разбивка отвън. Като предостата вече като се наява, само тогава зима, обаче зима светкавично. Крис прави някакви магии. Какво правиш? Събира рибките от сач, после ще му трябва 20 минути. Напредвам.
честно беше. Честно беше. Беше честно, дори почвам да направим честно. Дри. Е, ти лут ли си мишо първите три партии да ги поставя такава върху пас? Еми да бе. Той седи така и само. Еми не бе, седи, еми тя и другите да седят бе. Да, да, той няма мярка. Много лако. Брасе. Уцели правилната риба. Крис удари тотото просто. Аз даже си мислех, че штуката няма да удари нито една. Си, тя главно на... Да, помежду другото, рибите не са яли от една седмица ги държа гладни и са еднакво гладни. Виждате какъв е костура, помежду другото, ако беше голям, колкото баса щеше я със съперници. Да, е, това не е честното. Да, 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 да. Това не е честно. Трябваше да вземем един костур от тия дед хвана. Искаме професор. Това дебеле. А? Е, не, това дебеле щеше да изяде и баса и това. Покажи снимка на тоя дебелия, сега ще видим. Вижте снимка на тоя дебелия костур тук. Той ще изяде всичко, въпреки че бих си гледал един такъв голям. Добре, сега правим финал. Какви са шансовете, братле? Смисъл, штуката според мен, ако штуката трябва да изяде и трите. За да спечели. Значи... Или костура... Купай цифа Нелка, спонсорирайте Мишо. Значи, дака ти отиваш на клатушка. Аз си беше това ще си купувам, така че. Добре, а баса? Пете, да. Това не си ти, бе, да. Това съм аз. Костур. Това е костур, бе, не ти е, не е Криз, бе. Той си виж, че е Криз, бе. Баса е 6, брат. А баса стомаха му е празен. Штуката е 4. Значи, реални шансове... Последен рунд. Последен рунд, пускаме 3 броя. Костура максимум му давам една риба, брат. И аз така мисля. Мисля, много че е за една. Много е малък шанс. За... Баса ще изяде една и третата ще се скрие в камъните, брат. Не, според мен баса ще ги изяде. Но не, аз съм склонен да дам на Криско въйцата, защото е акция, дето не ми харесва. Жакалчето ще ми дойде идеално. Изрод, не е акция, дето не ти харесва, защото имаш такъв ребел. Точно заради това. Ако беше лайтовия, можеше да се сбием. Можеше да обуда. Лайтовия им вик ли е? Да. Значи само даката не е пускал рибки. Аре, дака, пускай. Ще излъжи са бас. Давай ще го излъжи, това не е тъп бе, той е. Марто по-добре го излъжи, той е баса за една. Костура? Костура? Ало, костура ще вземе още една. Костура мога да вземе още една, въртле. Баса лачи се усе. Не, баса. Остана са, изяре. Има една отзад, има една отзад. Има една отзад. Къде, къде? Едно баса, едно костурче. Да. Оп, костура го усеща. Усеща го друг път. Ето го, да, взем! Ето го, друг път. Ето го, да, взем! Костура го взели, бе? Аз не видях нищо. Стига, бе, равен. Костура го взе, равен. Нищо не видях. Я обърни да съм. Я обърни, нищо не видях. Равен хора, равен. Костура и баса равен. После ми каза, че баса унищожава популация и то костура по-малкия костур изяде повече от баса. Значи костура е по-вреден, а басове има много по-малко, отколкото костури. То ще се пръсне изрода. И сега какво правим? Еми, една. Една риба. Не, още три. Една риба и който я изяде, само малко пауза да починат. Една риба и който я изяде, теглите чоп, кой да я пуска от вас двамата. От фи... Драматични обрати! На Крис, на Крис животното. Дай да пишете къде. Значи баса вече има ново име, казва се Криско. Те затова посадките, бате, пускат белия не штуки, защото штуките са много мързели. Штуките не ядат, бе, брат. Тя глед, глед как се надуко ремчето. Тя е чао штуката, тя се преяде. Чакам за сада, да. Виж го костурчето. Костура е изрод. Не пускай, марсианец, не пускам, стой. Държи. Те гледайте чоп, кой да пуска рибата. Аре, бързо. Не бе, камък, пускай, цакър, бе. Пускай чоп, бе. Раз, два, три. Раз, два, три. Final round. Три, две, едно. И сега се решаващия момент. Три, две, едно. И сега се решаващия момент. Нищо не мога да скриеш от база. Бау! Баса Криз! Костура претомира. Костура се има обратно. Казах, че повърда една, бе. Награждаваме. Ей, Криз с нова шкатарка. Колега победител. Суснете му ръцете. Браво! Много добър. Ей, и Марто отнесе. Ей, ама не, днес цена, че замисли без цена, въблед. Ето ти. Ама то ли цвят точно, бе? Не мога. Е, топа из претенции. Не стига, че му е аванта. Е, то по-ми харесва. Айото ли, бе? Да. Не искаш слънчак. Добре, ай, замисли. Имам право. Имаш, ай, имаш. Избери си и ти, клатиш. Супер си, бе. Не, бе, избери си, бе, избери си. Избери си по една от вид и да тръгам. Добре. Избери си една клатушка си хареса. Тая ли си хареса? Добре, тая ти е късмет. Ще ги убием американките си.
Ако това видео ви е харесало, искате да правим още такива челенджи, искате да гледате Mr. Beast от AliExpress, пишете долу в коментарите, за ли сте такива клипове или против. Ай, чао и до следващия път. И не забравяйте да се абонирате. Ай! Ако искате да направим вашия сет, може да го направите точно тук горе.